това видео ще ви разкажа за значението на почвения анализ при отглеждането на домати. За да постигнете желания добив при отглеждане на професионални хибриди домати, е важно предварително да анализирате почвата. Без направен анализ на почвата може да се получи предозиране на хранителните елементи. Това ще доведе до засоляване на почвата. Хранителните елементи няма да се усвоят правилно и растението няма да се развие пълноценно. Дисбалансът на хранителните елементи прави растенията по-вегетативни и се губи от добивният им потенциал. Почвеният анализ дава възможност да се коригира правилно храненето на растенията. Така те достигат оптимални нива спрямо солната концентрация и киселинността на почвата. Почвеният анализ се прави в лаборатория, за да получите правилните данни.